Спомням си, че в училище ни обясняваха за причинно-следствената връзка, за логиката и законите на физиката. За това, че движението от точка А до точка Б се случва, защото Б е по-важна и по-полезна за предвиждащото се тяло. От друга страна, разни странни същества се въртят от точка А до точка Б и обратно, без цел, а просто заради радостта и удоволствието от самото предвижване. Защо така? Не знам. Изпуснал съм този урок. Сигурно защото зимата, когато завалеше сняг, аз много не ходех на училище. Момчева е един мой стар приятел. От професия дендролог. Или с други думи, специалист по дърветата. Той изследва горите и преподава в университета. Момче искрено обича работата си. Особено когато води студентите си в парк, за да ги въведе в дадени природни таинства, като например в цъфтежа на черния бор. Дори повече от работата си, той обича своето семейство. Паловото си хлапе и добрата си спътница в живота. Не забравя и приятелите, които споделят с него студена бира след изморителния ден и с които все по-рядко, но за сметка на това още по-експлозивно се весели на шумни парти. Не е ли чудесен неговият уравновесен, движещ се като по релси живот? Да, но той се преобръща с главата надолу, когато завали първият сняг. В него като цунами нахлуват мътните води на хаоса. Започва се скатаване от работа, забравяне на семейните задължения, изцъклен към планината на наркомански поглед, ставане в 5 сутринта, за да е първи на склона, качване до върха, където няма никаква работа, каране надолу, качване. Ами напълно разбира момче. Нали и той е бягал от училище, за да кара ски. Нали точно в планината се запознахме. Да, пием по един чай. И с нещо в него толкова. Ако нещо сипеш вътре, ще си идеален. Първото ми каране, видиш, аз си спомням в една мъгла и Митко малкия. Аз съм с дънките, обувките, 2,15 ски. И минаваме през една мъгла и Митко само ми посочва, това вика стената. Ама с някой такова страхопочитание, разбираш ли? И същия ден просто аз само такъв викам, леле, какво ли това стената, майко? Няма да забравя мене първото ми каране, на Пампорово караме и спира ток. И цялата писта долу в сняг до кръста, разбираш, и ти в един момент е така, просто аз тогава някак си се осъзнах. Абе, моля да наричи този кадър, наричи с петлинейката. Момче първи мина, втори скачам и петия си отгоре. Ма да скачам ли? Давай, много яко, ма как така? Давай, бе, пусни се надолу. Обясняваме, седим, ама мои 15 минути и крещиме отдолу, нали? И тя накрая се престраши само. И гледаш, се засили. Уау! Долу! И излиза цялата е така в сняг. Нали, окопа се естествено, защото то много сняг имаше. Излиза цялата в сняг така. Уау! Много е яко!
влезе ли бацила тогава? Това беше бойното крещене. Да. Това искам да ви кажа, че е скок, който мнозина и сега с тия ски няма да го скочат. Баща ми сега е на 73-4 години и когато е карал ски, още не е имало особено много лифтове, влекове и са се качвали основно пеша. Съответно, местата, по които са се пускали, не са били дефинирани писти, ами са се пускали така, където е имало възможност. Аз с един човек запознах, лежах в някаква болница и се случи така до мен в леглото. Някакъв човечец на съседното легло. Или в твоето. И не в моето, за щастие. Това човек беше, вика, аз съм строил академика на Витоша, бе. А вика, преди да съм строил академика на Витоша, 30-те години, вика, знаеш как се караха ски, момче? Вика, как? Вика, взимаш една раница брезентова, бам, два чифта ски на гърба, твоите на гаджето, и от Драгалевци пеша топур. Петък вечер от Драгалевци се качваш до заслона леко. С път пият, нали? Как си трябва да правят, какво правят. На следващия стрим пеша до върха на Заека, ето сега е Заека. Пускат се по стената и после някакво спускане на последния пат на Заека. Да. Може би трябва да се срещнем с тях да поговорим малко така, да разкажат. За да започне своето изследване на историята на свободните ски в България, Момчил тръгна с приятели към къщата на стар планинар и скиор в Априлци. За по-пряко решиха да минат през Млечния чал над хижа Плевен и да спуснат огромните балкански склонове. Добре, Коцайка, тогава ти що се присъединяваш сега към бойните редици на службата? Да дигна нивото, бе. Дигнеш нивото? Не, да не си казват хората, нали, като питате бе, къде е планинския спасител, да му кажат, вие си гонеш червения плор, дето едва се крепи на ските. Това не трябва да става. На мен ми хареса, ама нещо горе малко плахо му подходих и не съм много доволен от себе си в горната част. Аз разчитах на малко по-добър сняг, ама сега каквото такова, бе. Малко мокричко. Бе, момчета, аз съм си наваксал ските, мисля, че няма да ми е лошо и надолу. Значи ще ме теглиш. Няма грижи, ако закъсаш някъде, ще ти дам щека. Щека. Късата щека ще ти подам, да се фанеш. Добре. Това е къщата на един човек, който много години е живял на Ботев. Бил е метеоролог, спасител планински, стар скиор. Човек те бива да съжалява за нищо, обаче за едно нещо съжалява. Живях 17 години в планината и как нямах съвременната техника. Да имах един хубав цветен апарат да имах. Това, което ще ви тук е много интересно, в хванати моменти, обаче черно-бели. Тук това съм аз, защото и много тук. А това с тия ски къде си? Това е на Балкана някъде тук, нали? Това е на Хижа Левски. А с ски много се движихте из Балкана едно време? Не виж, без ски не става. Без ски не става. Аз имах страхотно мое оборудване, някак коланти ги бях направил без странични книжки, за да могат да плъзнат леко, без да свалям ските, с коланти ги снимах. 48-9 той беше началник на Алпийския лагер. Цанко Бондиев. Спускай се от Масалапово. Още от самата наблюдателите по тия улица пускаш с ски.
Аз не съм се пускал от Масаласки, съм се застоял на Масала, но от тия всичките улии на Рамат съм ги пускал. Един път на Коминти аз чакам да се вържа с някой, още се учи. Той към Митя не видяхме так още даже. И тя, айде, вика с тебе да правим тур, аз сия радостен, вържа се и чакам той ще води. Той вика, не, Мертек, ти поема и стига сме във водили да се учи. И понеже никой ходил, пада прашоляци върху мен, не можа да видя хубаво къде да се фана, оттам като се откачих, а той в това време пее някаква народна песен и фърля камъни на едни момичета се закача. Сега ще кажеш, че не внимава ти какво правиш, обаче ми прибра въже, не мога остави много да се падна долу, но 4-5 метра се издрънках много яко. Значи аз паднах, той ми спря песента си да пее. Довърши си куплета и вика, Митя, ти май падна. Радо от по-младото поколение свободни скиори. Пантаджия, както му викат връстниците му фристайлери. Уж подигравателно, но с уважение, защото кара смело и сърцато. Енергичен, хиперактивен. Радо не може да стои на едно място. Той вече има идея и план. Как да остави своята следа в историята на българския фрирайд. Боян Бронята се включи в нашата скиорска група сравнително скоро, но напредна извън пистите светкавично. Специалитет самотесните улеи, високи дропове и бързо агресивно каране. Обмислям ледопада на езерата. Ледопада? Ледопада, да. До игрека? До игрека, да. Дясно на игрека, скиорско дясно. Обаче ми се иска да не е както Илянката се избърва ляса оттам обикновено, ами с салто и нещо друго. Това са около 15 метра, не са ли? Тъмън ще имам време да го завърта. Не мислиш, че е по-добре първо през фън парка да се мине?
Със сигурност, може би ще отидем дори тия дни да пробваме на Airbag как е. Дори има още една идея, която според мен е супер важна. Едно време след Морисън не е въртял тук така света. Как е тренира? Първо минаваш през фризьорския салон. Постригват те, ти изрусяват и след това започва цялата игра. Ага. За да останеш историята на ските, е важно да направиш някаква олигофрения, която всички да знаят и да я помнят. Аз винаги за себе си съм си мислил, че от гледна точка на карането някакси хората около нас сме били новатори, нали? Тоест, като почнахме да караме тези, които се познавахме и карахме заедно на горите на Банско, не съм чул някой преди това да е карал в горите на Банско. Не, тогава е било, прави, че е било по-скоро епизодично някакво, ако случайно някой алпинист попадне там, нещо е катерил и трябва да се измъкне оттам, са се пускали с ски, ама никой не е ходил заради идеята само да карат ски. Точно така, както и на Витоша. Някои от тях са ходили с идеята да карат ски, просто ние за това научихме много по-късно. Защо да ни чакат тия хубаве? Матьо, не ги е срам. Отиваме на любимото место, Мальовица, където ще срещнем с Иван Кандиларов. Един човек, който е живял много години в планините и има изключително така богата история. Горе-долу, като сложиш от 58 година до 82 година съм непрекъснато тук на работа. От тук слезнах в Боровец, на тая планинска служба. Също с базата в Боровец, планинската служба ти си е правил. Да, да. Поначало планинарството в България се развива на базата на това, че с него са се хванали колсите на литературата. Алеко Константинов, Иван Вазов. И покрай тях и тия хора, които се връщат от Европа, те пък донасят високото планинарство. Аз също съм много доволен от това, че тия момчета, които тръгнаха, например, по тия трудни места да карат ски, ги гледам от друго ниво са всичките. Но пак ми прави впечатление следното, че с тия ски по трудните терени, необработените писти, едни ходят с колани, стигащи пити, т.е. върви, прави нещо, за да се спусне, докато другите, особено наблюдавам ги тук, те са с твърди автомати. Качват се от тук, врека и дин надолу. И това е. Общо взето, все пак в това време ходеше се много с ски, но не се ходеше по екстремните улици. Ходеше се повечето на сигурност. Добре, това кои години? 70-те някъде? Да, там 70-те години. Да. Много допринесаха състезанията по такава алпийско скирали. Ски-алпинизма, да. Ски-алпинизъм се нарече след това. Ага. По-късно. А това спускане ти каза 30-те години на Сини улей, то е било за да се стигне до... Да, иска да прекарат Коледа с монасите в постниците. И оттам по Синият улей надолу тръгват с ски, с път по средата на улея, не могат да слязат
и на другия ден успяват и се спускат долу. Те дали си дали сметка къде влизат? Точно това исках да... Как са слезли, дали са си правили сметка, изобщо не знае, но са се спускали. Гледахме при Митака, бяхме в Острец с една снимка на Цанко Бангиев, мисля се казва, с ския и тук горе на Маловица излиза. Цанко Бангиев беше нашият водач в Пирин и се качваме по Газей. Цанко с ските, отиваме на Газей на върха, Цанко Бангиев тръгна с ските през Ушиците, през превала Джангалския, през Валявишките езера. Аз си мислех, че 80-те години края тогава са почнали хората повече да карат. Но... Не, това нещо го наложиха, че те са първите. Черен, този Краси Стоянов. Да. Още не е повторено това спускане. Което съвсем не е точно така. Аз си спомням като ден днешен, първите уроци, които официални уроци по ски съм получавал, това беше от доктор Веждаров. От Самоков, един изключителен планинар, беше национал по ски на Мусала, на хижа Мусала. Значи национал по ски ви учи на хижа Мусала да карате. Той се носи из безкрая над гори и планини. То не може и не знае, то не може и не знае, обич да се обясни. То не може и не знае, то не може и не знае, обич да се обясни. Състезанието на Асоциацията по ски свободен и екстремен стил се получи свободно, екстремно и стилно. Но само Радо, който бе един от организаторите, си знае колко нерви му костваше това. Освен това, фикс идеята му за ледопада не му даваше покой. В този момент най-важното нещо за него беше да скочи с задно салто директно в историята на българските свободни ски, изследвана от Момчи. За целта, разбира се, трябваше да се подготви. Основен елемент от подготовката беше да почерпи опит от директора на състезанието Илян, който за първи път се осмели да скочи ледопада преди повече от 10 години. В момента, когато посещавахме езерата доста често, това ни беше втория дом. Почти всяка седмица да ходихме. Като излезеш отвънка на припек с бирички, хвърлиш един поглед на там, си сценаеше така в далечината. Има много уличи с едни камъни, четири, като славам седа точно в средата. Да. След като го пуснахте, всички трябва да му дадеш име, като си първия. И така нещо защото така ми хрумна и го кръстих Ice Fly. Супер интересно ми е за ледопада на езерата. Като минавах покрай ледопада и викам, това нещо отдавна го гледам. Сега съм с такива широки ски за пръв път. Да взема да го изпредаша. Викам, не. Май е високо. Качих се още малко и нагоре като застанах вече. Викам, какво толкова. Тръгнах. Заходих така. Изглеждаше много готино за спускане. Перфектно, широко. Направих втория, третия завой и вече разбрах, че връща назад няма. Всички се разкрещяха яко така да ме надъхат. Там изправих и бао.
И този сняг, който вървеше с мене, ми попречи да видя къде е ръба. И се засилих малко по-далече. Мислих, че ръба е по-близко и стана по-голяма засилката. И паднах точно беше в едно длъбнато, което така доста малко ме понаби. Но по шилката никой нищо не разбра. Как иначе? Да, ама... Изглежда, че едно падаш и после си продължаваш. признах след няколко дена, че яко ме болят тук отзад гърба, кръста, прешлините, че са ми набити. Между другото ме държах ми влага някъде. Не си спомням колко, но поне месец сигурно така си усещах на гърба. Защото аз също съм се надъхал. Ама май трябва някакви по-готини условия за там. Трябва да си издебеш в момента, да си... Най-важното да си издебнеш хубав сняг и да си в готина форма, т.е. да си мяткал много скали. Това е общо взето за всичките скокове големи скали е най-важното. Да го направиш стъпаловидно. Първото ното стъпало ще скоча, после второто, после третото, петото, седмото, десетото и накрая чуф. Накрая да пада. Си искаш. Да. И аз този сезон много съм се надъхал. Чувствам се в много добра форма. Много е лесно, защото, казахте, този скок започва с няколко завойчета. Аз спомням Краси Стоянов, като обясняваше какви премиери, при всякакви премиери. Какви премиери, откъде, кой, бели ули, нямам си какви ули и тогава това не звучеше някакво такова. Нали? Смисъл, това не звучаха като хора алпинисти такива. Не? Аз си спомням, че по радиото казаха как група студенти пуснали синия улей. Към това сигурно е някаква ебати работа. Това е било единственото пускане на България на сини ули, всъщност. То е едно единствено до момента. А как всъщност ви хрумна, че трябва да го правите с ски сини ули? Просто то беше някаква постфактум ситуация от алпинизма или... Знаеш ли, просто бехме решили да направим нещо, което ни харесва на нас. С Черна Жорко. На третия рапел, както сме си метнали, без да са осигурени ските ни си. Те просто е така си слагат. Да, слагаме ги, за да печелим време. Да. Обаче, Жоро аз също може да го направя. Тая глупост без да се усетила, на него се падна. Тръгва на рапела и в момента, в който тръгва, ските, вачките, се подпират на скалата, излизат от това и щрак надолу. И само ги погледнем, защото сте ясно какво се случва нататък. Обаче за щастие точно под отвесната страничка имаше бекшунт. Первазна пукнатина, в която отгоре едно водопадче, много хубаво така тече. Да. И ските точно вътре. Аз през това време, освен че съм се осигурил и снимам и така шегувате вършам, Жоре, ако имаш, братко, малко някакъв шампан така, да те поръса, защото ще влезеш вътре, не да си измиеш това, защото сутринта не бяхме се къпали. Дяволския беше преди миналата година или беше по-миналата, да. Понеже те са наистина, трите улия са доста големи. Поне в Малевишкия дял са може би едни от най-дългите и доста с постоянен наклон. От него имахме най-малко представа, нали, какво точно ни очаква. Знаехме, нали, че виждали се бяхме през лятото по него, но той е доста стръмен. Той може би от трите е най-стръмния, поне горните му началото. И отидохме, 3 човека бяхме с Краси, Милена и аз. И карахме го, хванахме го в много добро състояние. Всъщност това така ни помогна, защото се караше спокойно, нямаше някаква опасност лавинна. Не беше някакъв страшен лед, нали, за да ни пребори. Влизането беше с въже и излизането също. Той завършва си много голям водопад долу в основата. Да. Помня си Краси Стоянов, тогава ме изнерви. Той влезе в някакъв... Не, той ме изнерви на траверсаната синя ули. Също му звънеше телефона. И той спря там, където най-малко се застои. То траверса малко гадничек. Доста гаден беше. Към халката, докато влезеш, това е доста твърдо беше. Много твърдо беше, да. Никога няма да забравя, примерно, спускането от Макинали. Отиваш на един връх, който знаеш, че маса хора са си отишли и то светила в алпинизма заради адски променливото време. Да, много ниските температури. На върха температурата беше минус 35 като бе. На всичкото отгоре ни блокира 3 дни невероятно лошо време на самия ледник на Уенди Гордън. Буквално седно някой излива кофи с сняг върху главата ти. И през половин час откопаваш палатката, защото иначе вътре се задушиш. И храната ни привърши. Тръгнахме за върха и решихме да не се качваме по
по който се слиза обикновено. А и най-лошото, че да ти казвам какъв лед беше. На завоите някой. А част от завоите се правят само с поскок. Никакъв. Първо е много тясен колара и нямаш къде поне 3 метра да починеш. А освен най-лошото е, че долу има первазна на редника. И ако паднеш отгоре, директно свършиш с нея и нямаш никакви шансове да те намерят. И като слезах долу, стана въпрос, нали, викам, момчета, сега ще ви почерпя, защото имам рожден ден на утре. И какво вика да ти подарим? Викам, не бе, аз си подарих един връх, който никога няма да забравя. От този подарък по-голям здраве му кажи. И дяволски оли, и сини оли, да си говорихме, и беле оли, и на Макинли още не е повторено това спускане. Това е комбинация от много неща. Има достатъчно кадърни момчета, които могат да го направят, могат да правят много по-сериозни неща от нас. Но това е, тя да имаш и възможността да го направиш това нещо. Да имаш опита да го направиш това нещо. Да имаш щастие с времето. Късмет с времето. Тия места, специално нали, нашето българско Шамони, склона към Рилски манастир, той е такъв, толкова е трудно да го оцелиш в нормални условия. Така е. Мъгъл и топло. Вторник ли е? Вторник е, да. Хората работят и аз съм на работа днеска, обаче към 11 ще се разбере, че не мога да стигна. И малко така се опитваме да стигнем до дългия рит. Пък барем да има сняг. Оттам до светата обител. Митичното каране до Рилския манастир. Света светих на българското каране. 1000 метра денивелация. Нали? Обаче е топло, момчета, на това положението. В 70-те години България беше европейска сила в алпийските ски ралита. И на Народна армия имаше тим, който се ръководеше от колосите на българския алпинизъм Менчо Петков. Това към алпийската рота тогава. Да, точно така. Той беше шеф на алпийската рота и той подбираше от подбалканските грачета момчета за казармата, отиваха в алпийската рота и 2 години. Единственото задължение беше да поддържа спортна форма, да ходят да карат ски по планините. Този човек беше за мен, а и за нас хора около мен, един от пионерите в използването на ските във високата планина. От моето поколение има един човек, който заслужава подобаващо внимание, защото много хора го забравиха. Това е покойният ми приятел Людмил Янков. Така, аз съм чул също, че е каралски и още така той е един от хората, които са пуснал от Елбрус с ски, но той имаше определен афинитет към ските. Коко Гранчаров, който живее в момента в Германия, той беше също преводител на школа Малевица. Пеците Гевренов, който беше така един от... Защото има два вида хора, които карат. Хора, които карат много добре, хора, които карат много добре и обаче имат и идея. Той беше от хората, които имаха идея.
защото тогава като цяло никой не му минаваше през акъла да ходи да се пуска по алпийските маршрути, по които се катерят алпинистите. Пецата беше пръв. И карахме наистина повече по Мальовица, защото го знаехме като място, там и живеехме. И ходехме на места, които никой не беше ходил. Нали? Това беше така хубавото, защото преди нас малко хора бяха ходили да карат. Нали, преди се смяташе, че ски в планината се карат пролетта, когато всичко е трансформирало и така нататък. Което не изискваше една базисна така, подготовка и знания върху лавинна безопасност. И в момента, в който нещата започнаха да се случват вече в същинската зима, наложи се просто хората да учат в движение. Но в момента хората са доста по-информирани и доста по-знаещи и можещи. Факт е, че хората сами търсят да отидат да изкарат такъв курс и такова обучение, означава, че мисленето им е развито в тази посока. Първите ни курсове, аз спомняхме 1-2 курса, които бяха провални, не може да събереме хора. Аз между другото съм много доволен, че това ниво се дигна в България, защото в един момент аз съм бил абсолютно камикадзе, нали, защото всеки път се връщах през комините от каране на Витоша и някакси бяха такъв мене лови, бе. Това е нещо, което се случва на другите, да. Някой друг, да. После ме улови, прецака ми коляното. И това съм аз, инвалид Мухлю. Straight from the pen to the mic to the stereo, over the broadband and into your living room. Drop the needle and lock it down. Stolen beats from the underground. So from Amsterdam City straight to Boston town. Here we come with the rebel sound. Here we come with the rebel sound. On the radio, we're in your bedroom. 8 on the video, we're on your headphones. 8 in the stores, we're on the torrents. At 6 you heard from your second cousin. From the basements to the back alleys. From the heart and soul of this restless city. Gotta catch a fire just to set your mind free. Drain your glass and fill it up again. Значи, следващия сет Horizon, как изглежда в Ski Movie 1, 2, 3. Това е идеята. Мен, ако ме питаш, аз обичам да бачкам, но повече от всичко обичам да се забавлявам с хобби. И заради това си работим жена ми семейен бизнес, жена ми бачка, аз го карам ски, жена ми бачка, аз карам колело, и от време на време, виж, снимам и постриг. Трагедия! Ама беше добре. Не мога да обясня, че какво да кара след това, ти се кара пак, защото всичко е почне отлично и така. В 1997 година в кризата влака, спомня, че беше блокирана Дупница, трябваше да слиза пеша, да ходиш през блокадата. Сваляха правителството, обаче в американски имаше банани. Човек, тогава изкарахме една цяла зима. Аз спомням, че половините приятели бяха подали документи за емиграция, защото беше случай от живота в България. И тогава Геше ни събираше да ни нахрани в петък вечер в стола на американския парти, който може да събере някакво момиче, събира да спи някъде. И на следващия ден Банско. Но в Банско карахме си само ние тогава. Банско гората беше резерве. Но е факт, че тогава можехме да разпознаем по следата, кой е слезал преди нас. Гледаш една следа готино изправена, всичко, това е или Люсака, или Анди, или Асен. Nada
сме да влезеш. Искам да те взема с мен, да видиш сме, да слезеш. Искаш ли да дойдеш с мен? Искам да те взема с мен. Искаш ли да дойдеш с мен? Искам да те взема с мен. Да видиш сме, да слезеш. Аз съм с момчи, той прави сондажи или нещо такова. И вика сега, нищо, аз ще воля на едно место много яко, и аз накрая му чиля, аре къде е то промислен бе, писнави тук само да изпреварват. И може да ни заведе. И наистина беше да промисленто бетонна земя на български. Разцепихме се на най-доброто място. All in the discotheque, all in together now. Get hectic no matter what the weather now. Reaching your bag and pull another record now. Gather round odd steppers, we're odd stepping now. Ooh, hot as a furnace, got everybody jumping across the earth's surface. So please turn it up, it's about 1,000 degrees and I'm burning up. I want a piece of what you're cooking, so serve it up. You think that you heard it or you haven't heard enough. I wanna keep rocking till the beat start stomping when the beeline jumping, make my feet start stomping. Ooh, I'm feeling oh so marvelous when the people gather round in the club with us. There's something that people should know now. Yeah, yeah. We play the music for the people all around, getting high with my feet on the ground. We keep it moving and there ain't no stopping now. So my DJ just turn it right round. Life without music's unbearable, so terrible, unfeasible, unbelievable and incomprehensible. Can you imagine a life without festivals? House parties, home blast to festival, Glastonbury to Notting Hill Carnival. Човеко, тая база какви неща е видяла? Пиене, секс, ски, всичко. И бой, много бой. Банска ли обичаха да се качат вечер на дискотека тук, защото тук беше най-високото диско в Европа, може би и на Балканите. Както казваше диджея, който после стана баничар в Банско. Запечатано и подпечатано. Студентския спорт вече не се нуждае от своята ски база. Айде, коктейлите! Какво ще пиеш, момче? Биричка, нещица! Чистоник, нещо. Как се вижда отсреща, Дорка, просеките, всичко. Стоиш си горе в стаята, зяпаш през прозореца залеза и си мислиш, утре отиваме там да карам, там се вижда някаква жестока линия, утре ще пробваме. И тъй като много малко хора караха всъщност там, беше нещо като така, частна планина. Hell yes, to let you know if you don't already notice. Pay attention, everybody notice, cause you were listening to random acts of kindness. It's something for the world to enjoy. Every goddamn man, woman, girl and boy, just swing it over here and give it to me now. We play the music for the people all around, getting high with my feet on the ground. Вие малко по-твърдичко така карахте, обаче всъщност беше доста готино. Така или иначе. Ми беше много приятно спуска. На мен качването на палашица, т.е. на кутало най-много ме кефи, но когато условието не позволява да се качиш до триъгълника горе до върха, палашица не е лошо. Въобще самото да се намираш на това място за мен е много готино и много зареждащо. Дамата майка я заведа на ски като малка на 6 години, оттам се почна всичко. Фури, който добре го познаваш, мразеше да си води групите по пистата и беше или лавината на Боби, или лавината на Горно Леле. И така, това са ми
дали каранията извън писта, които те си бяха непрекъснати всъщност. Преди никой не може да ме накара да направя 2 стъпки нагоре без влек, лифт или нещо такова. Даже на първото състезание, което вие организирахте в Басес, и аз тогава за първи път се сблъсках с подобно нещо. Въобще не предполагах, че може да има състезание по фрирайд. Трябваше да се кача пеша до... То не работеше лифта тогава. Не работеше лифта и всъщност от Романски ходихме, то не е много, до лавината горе, ходихме пеша, което за мен ми се стори нещо ужасно, много дълго и едва стигнах. Но лека по лека, с ходенето, човек се научава и като почнеш да се качваш на различни нови места и върхове, и това доставя удоволствие. Едно от най-хубавите ми изживявания е качването на Тодорка с приятели. То свършваме работа на пистата, оттам си за половин час догоре, 4 си горе, часа след обеда. Дали това вече сега в пролетната част, защото преди не става 4 да се качиш. Още има слънце горе, кеф, тишина, спокойствие. Махнал си се от лудницата, в която си бил целия ден в курорта с всякакви летящи камикадзата, изроди и така нататък, които се опитват да ти убият учениците и тебе и тъй нататък. И от целия стрес си се махнал и си отишъл горе, едно спокойствие, кеф. Оттам нататък отиваш на западния склон, дали ще е магистралата или средната Дорка надолу. Пускаш се и хижа вихрен с малко ромче и черен шоколад. И само се обръщаш и гледаш следите. А какво, прекъсвало ли си така извън пистовото каране или... Прекъснах. Аз всъщност като се запознах с Бевса, с Басес, с Андрей всъщност тогава почнах отново да карам. Прекъсването беше, защото един мой приятел го затрупа лавината тук в Банско и аз след това бях отказала малко карането извън писти. Никой не може да ме накара въобще да стъпа където и да било. Покрай Басес се запознах въобще кога може да се ходи, кога не може да се ходи, става ли, не става ли, защото допреди това всичко е било, на... Айде, карай! Бях на една компания, ние бяхме друга компания, заедно с Анди, и те всъщност тия хора ни познаваха нас всичкица и Семън и ни събраха в една вечер в опушено кафене. Зад месарницата, която смърдеше на месо и така точно. Не викал месо, мърша, да. Като седнахме оная вечер и беше, да направим нещо, и тогава беше, окей, ще правим асоциация са тук. 98, не, 98. 99 срещу 2000. Състезанието беше 2000. 2000 е първото фрирайд състезание. Не, първото екстремно ски състезание, моля ви се, нали. Първото мега приятел беше Бигера на Витош. Точно до 5-та станция, на БКА. Където хората за първ път видяха разкрачка, 360... Салто. Как се казваше това, дето си лепиш опашката на гърба? Бекскречър! Zbog svjetske krize nemam za rizle, nemam ni ganđe, aman, baš bi mi se... Фри спирит беше най-якото нещо, на което сме присъствали, май. Коя година? 2006. 2006? Не без аз на по-яко нещо събиране скиорско, фрирайдерско и така нататък. Ти много беше изтрещял, човек. Как няма да изтрещиш 9 дена в планината, приятели, непознати, с които много бързо ставате приятели. Тогава се усети за пръв път, че в България се е оформило наистина голямо фрирайд общество. Не е просто конкретно събитие, на което всички са дошли и си тръгват на следващия ден. Пантене, фрирайд, фристайл, каквото се сетиш вечер, нечовешки партита, лудница. Kada smo na vrijeme mislili, sad ne bi bilo kasno, ja ne razumijem to. Nemam para da to sudi ili mi žirat, makar budi stego, brate, sa svi... Един от
любители решихме с Илян, Иво и Алеко да се разходим до хижа Вазов, да спуснем нещо интересно. Обаче поне сме много отворени. Решихме да минем по алтернативен маршрут. Да заобиколиме връх Отовица от запад. Днес се очертава добър ден. Пълно безумие сега, като се замислям, а тогава ми се струваше напълно в синхрон с яката седмица. Карахме по долината вече доста окъснели. Видяхме, че няма да стане, но решихме да направим един последен опит, спускайки се по едно малко склонче, което евентуално да ни отведе към пробив през билото. Точно си бях оправил екипировката за спускане, когато чух Иво Алтънов да вика "Лавина!" Обръщам си и гледам как Илян бяга в страни, някаква огромна снежна дъска върви надолу. След този знак вече ни стана ясно, че трябва да се връщаме по най-бързия начин към хижа Рилски езера. Прибрахме се по нощите и със все екипировката директно в бара. Илян донесе някакви бири, подава ми и вика "на здраве". И това "на здраве" точно тогава означаваше ужасно много. Тая пролет съм решил да се кача на хижа Вазов, ама този път по стандартния маршрут. Има една линия по връх Малък Калин, която не ми излиза от главата вече няколко години. Днес се очертава един добър ден. И защо овдje oduvijek je bio. Много приятна линия. Изглеждаше значително по-хардкор от среща, обаче близачката е идеална. Sudi ili niži rang, makar budi steglo, brate, sa svih strana trebam pomoć od jarana. Banka neće kredit dati, pustit će me da se patim. Ja sam kokus Bekrija, marka Mikotepsija. Zbog svjetske krize nemam za rizle, nemam ni ganđe, aman, baš bi mi sjelo taman. Zbog svjetske krize nemam za rizle, nemam ni ganđe, aman, baš bi mi sjelo taman. Zbog svjetske krize nemam za rizle, nemam ni ganđe, aman, baš bi mi sjelo taman. Zbog svjetske krize nemam za rizle, nemam ni ganđe, aman, baš bi mi sjelo taman. Добър ден! Какво правим? Намираме се на Компарко Сокол. Работи. Работи. Коцкар, бейби, аз съм коцкар. Кажи да знаеш, трябва да знаеш. Живен съм бил, но съм се изгубил. Ти сме си. Откачаш и кажеш рамената и главата. Смисъл и сърцете и това. За един ден, доволен ли съм, че се влюбваш в мен. Кажи името ми, искаш ли да спрем? Не се навеждаш, а ми приклякаш се. Само си дърпаш краката към тялото. След първия път всичко става толкова лесно. Първия път е най-трудно. Като се престрашиш, най-много нещо да паднеш. Колко? Ей! Почти до зори, следа порочни. Аре, видя ли бе, Иван почти го направи задното. Аре, гумата двойни прави, това онова. Ни бичам пена с опой на себе. Какво ще кажеш? Аз и ти на морски пясък. Да обсъдим последния морен крясък. Буза дизел, сотиен карден. По-добре ги свали, ако питаш мен. Кажи името ми. Кофите, че няма факти, не мога да се попариш по телефона. Отворим, време за нас е ти. Хайде да спрем да спорим, шампанско да отворим. Кажи името ми. Искаш ли да спрем да спорим, шампанско да отворим. Ще как ще оцениш днескашното представяне ни в парка? За пръв път ни беше. Като за пантаджи дошли с панти в парка. А ти що не караш днеска? Защото нямам възможност. Пръснах си коляното миналата седмица. На състезанието? На състезанието, да. Ще ти минава ли си през водопада, бе? Минава се. Задно става ли там? Задно ли? Сигурно става. Да, след известни тренировки, така на сухо на парк. Няма бе, директно в играта. В смисъл, има летеж, но
но там няма кикър. Мисъл, там скалата е надолу, приземяното пак е надолу. Няма го то кик, нали, да те фърли за задно. Значи ще бъде още по-трудно. Доста по-трудно. Супер. Зависи, смисъл, отиваш горе, вадиш компресора, напомпваш топките. Както днеска. Казваш, така тропваш на масата, нагоре преди да скочиш. Правя го. Носи масата горе. Решителност, концентрация. При задното сато, ако нямаш достатъчно ряз, можеш да увиснеш в един момент с главата надолу. И сигурно да приземиш най-малкото по лице. На колко години го направи за първи път? За ските става въпрос, нали? И за ските. За ските е по-раничко, към 21-2 може би. А за другото? Има време. Има време. Първият трип беше много запомнящ се. Първо с целия багаж, който си бях помъкнал, който може да стигне поне за 1-2 седмици, за тия 2 дена, които бяхме на Мальойце. Беше мъгливо, сняг, маската се беше запотила и аз чуих какво ще правя, защото нищо не се виждаше. И тогава едно момче от Басис ми каза, плюй, вика и размазвай. Аз викам, видях, че съм заед и реших и тук да се избавят нещо. Аз си плюя в маската. Да. След като вика, плюй, не се ебам. Плюхнем, размазвай го, подействай. А тогава почна да скачаш така да скачам, не пак там някъде 6-ти клас, така се опитвах да скачам права, спред тигъл, някакви такива движения, такива те олдскул, най-красивите. И тогава бях много развълнуван, защото се запознах с доста от басис хората. Различаваха се фрирайда от фристайла, имаше някакви едното все пак изкокване, но бяха много преплетени, защото тогава се организираха фрирайд състезания, както са и евентуално някой скок за фристайл. Но фристайла отскоро така повече по-младите, то фристайла така ходи по тинейджерите, защото е по-модерно, по-кул изглежда. Баща си! И той ще ти каже, всеки мрази красивите умните, всеки мрази красивите умните. Десети май и сме дошли на булеварда малко да покараме. И ето тук сме застанали под паметната плоча на Сашко. Аз си спомням, точно тогава беше направена едно 360 на една бабуна долу на Помагалски. След това аз минах и аз направих, това беше първо 360 всъщност. И супер много си скепих. И долу на лифта имаше такова... Евала, брато, да. Запознахме се. Аз също Сашто го помня покрай състезанието на Езерата, когато той участва. Той беше един от така хората, които бяха млади надежди. Така се каже, смисъл от тези, които наистина се виждаше как карат наистина много добре, имат някаква визия в карането, т.е. че нещо може да направи по-различно, отколкото масата от хората, които така че просто така спускаха. Искам да кажа, че спиртът беше жесток, всичко беше доста счупващо и напиванията бяха размазващи. Пиеше, пушеше, всъщност живееш си живота. Той си беше нормален младеж, брат. Нормален младежки живот си живееше. Всъщност аз като чух за лавината, аз бях на Банско в този момент, тогава си тръгвах и ми се обади Емо Нешев. И каза, вика, паднала лавина някъде на Разньовете и май вика едно от вашите момчета е вътре. И всъщност аз единството, което може да направя, да пришпора колата и започнах да звъна телефони. Спомнях, че на предела, докато се катерих, звънях телефон след телефон, за да видя дали някой не е в района да се качи бързо насам да дойде да помага. И тръгнахме към Разньовете, но докато стигнем, бяха всъщност вече намерили Сашко, то беше вече доста късно. Беше ясно, той е починал. И
Не беше много тежка вечер, после отидохме в Ивогъската, всъщност който беше се отзовал първи на сигнала. И се напихме просто. И после почнаха, разбира се, дискусиите за тая лавина, как е паднала, що е паднала, какви грешки големи са направили хората, но истината е, че от това, което говорихме с много хора, които са карали този ден на Витоша, изобщо не е имало достатъчно очевидни признаци, че изобщо има така лавинна опасност. Напротив, било е на наглед много стабилно, карали са много хората по подобни терени. Днеска страшно стабилно според мен, валя дъжд няколко дни подред, колкото е могло го е набило просто. Така че снега в момента не мисля, че ние бихме могли да му повлияем нещо. Тоест, ако нещо ще пада планината сама. Има и скалички, там има са и незасегнати места, ще ги преслушаме и така. Това беше от мен, Александър. С пантите, както аз наскоро си мислех, някъде може би 8 години и всъщност, както се помня, всъщност са ме водили родителите ми извън пистата. От 5-6 годишен? Някъде там. Предпочитам в повечето случаи да ходя в планината, някакви дълги линии, пред това да седа в курорта, да се върта на лифтовете. Това е Кънчо бащата, нали? Да, бе. Много ли те тормози, като да малък да караш ски, Абе, нямам много спомени с ски, с колело и навсякъде сме ходили. Не се сеш. Сигурно ме е тормозил, ама сега се кефа. Или не искаш? И то като тръгват всички, аз какво правя? И аз тръгвам. Трябва да стоиш сам вкъщи. Значи същата тактика ще предлагам и към моя син. Миналия сезон и той е така вече почвам да гледам на нещата, като да откривам местата, защото до сега просто съм ходил и с нас. Сега за пръв път историята ще мине през водопада с задно салто. Още ли се притесняваш? Повече се притеснявам. Но тук като го гледаш, как ти се струва? Че си е бал малата. Ама ще стане. От кой път? Надявам се да няма много опити. Право. Ако не стане от първи, едва ли ще стане от първи. Едва ли ще съм жив за втори опит. Янка, не излезе толкова зле. Тук е добре, ръба е малко. Чува се дали не е хода до скенепа. Първо ще да видим пивката. Почти неусетен диагонал трябва. По-леко от тук. Добре го е напекло и омекна. Какво тук ще кацнеш? Предполагам, да. Явно е, просто си хвани ориентир отгоре, защото това е най-сещи с това.
Как е, Радо? Екстра сменя на позиция. Аре, успех! Окей, ти си го решаваш. Слезнал ли си надолу вече? Това е най-добрият съветник. Щом той ти казва, че не е окей, значи друг път. Скалата си е тук и ще си бъде тук още много време. Абе, не знам каква история за свободните ски у нас разказва момчи, ама докато я разказваше си покарахме великолепно. По стари и нови места, със страхотни гледки и здрави веселби с добри приятели. И Радо не се оплаква, въпреки че не метна задна от ледопада. Скалата си е там и го чака. Оставихме в снега. Много хубаво за средата на май. И стига толкова. Всека играчка си има край на сезона. Оставени следи, забравени в снега. Следи, оставени следи, забравени в снега. Да е хубаво, да няма проблеми, чисто спускане, без разбити глави, без потрошени крака, без паднали лавини. Айде. Оп. За хубав сезон. За здраве и за следващия път. Част студен още. Оставихме в снега.